цвета. Специално за теб снимам, значи погледни какво се представлява лама. 100% вълна от лама, отгоре на ръкави, отгоре лисица. Това е палто с качулка. В черен цвят го има твой размер. Много така фреш изглеждат. Има джоб. Така, това е еска размер. Значи и сега ще ти стане и после ще го носиш. Така, това е първи вариант. Много го харесвам аз. Качулка, забравям да ти покажа. Още има този цвят. Това е не бяло, а млечно бяло. Не е чисто бяло, с бяло има разлика. Млечно бяло с черна лисица съчетание. Сега ще ти покажа заедно и качулка. Значи, така, все едно това е шубка. Шуба, не е палто, не е палтенце. Така изглежда този цвят. Виж го с качулка. И е доста и топли. До минус 15 градусов, т.е. няма да слагаш нещо отдолу. Още този цвят. Виж го с тъмно кафяво черно. Няма да го закопчавам сега. И същия размер, и същия модел. Ръкави тук такива асиметрични, тип сърце. Тук забравих да ти кажа, и това е естествена кожа. Добре, ще го закопчавам да го видиш по-хубаво. Модел трябва да бъде и по-широк. Аз нося размер S по принцип. Т.е. за теб ще бъде още по-добре. И още един цвят имам, може би да го харесваш. Под плата му тъгнак, обаче самия плат такъв е, виж го, колко е дебел. Такова има бежево, с бежев пухче. Пак хубаво стои, така. Джобче има. Сега още на промоционална цена има намаление на тези модели на 350 евро. Ако нещо ти хареса, пиши ми. Чао!